Здравейте, уважаеми зрители на Билан Би Екшен ТВ. Вие сте с МФЛ Старс, предаването за мини футбол. Аз съм Николай Хаджиев, водещ на предаването. И днес ще имам изключителното удоволствие да ви представя не точно света на мини футбол, а по-скоро вече по-широк спектър, света на спорта в град Варна и региона. За целта сме поканили за наш събеседник и гост в студиото директора на дирекция спорт, господин Кристиян Димитров. Здравейте, господин Димитров. Здравейте, господин Хаджиев. Много ни е приятно, че приехте нашата покана. И традиционният наш първи въпрос към зрители, към гостите ни е откъде дойде любовта към мини футбол. Ние няма да се ограничаваме днес с мини футбол. Така че ще ви питаме, откъде дойде любовта към спорта? Ами тя любовта не е лъжа, тя любовта е към футбол. Оттам започна моята любов. Любовта към футбола бях на 6 годишна възраст. Започнах при Аврамов, тъй наречения кафето. Започнах при него да спортувам. Аз съм от спортно семейство. Дядо ми е шампион с Владислав. Брат ми е бивш футболист. И мисля, че футбол е в кръвта ни. Играл съм тенис на корт. Спортувал съм и лека атлетика. Бях отговорник в училището Захари Стоянова, в което учих. Бях отговорник за спортните събития, което явно към днешна дата ми е тема в по-широк периметър в община Варна, така че мисля, че спорта никога не е излизал от мене и винаги го имал, слава Богу, което много ми помага. Трябва да кажем, че прекрасната работа не само на дирекция спорт, на всички структури в спорта, донесе на град Варна една много престижна титла – Европейски град на спорта. Може ли да обясниме на нашите зрители какво точно допринася за спорта в град Варна тази титла или какво точно означава тя за нашия град? Благодаря за въпроса, защото много се спекулира по темата за Европейски град на спорта. Какво е това? Това е една титла, която се дава в Брюксел от Access, която е организация към Европейския парламент, която е призната от Европейския парламент и е лицензирана да ги дава тези титли, както за столица на спорта, така за град, така те си разширяват периметъра и за малък град, за курорт. И общо взето тази титла, която нали, имахме възможност да получим, ни дава един шанс да си прекараме спортните политики, които община Варна иска да прекара, включително правила за спорт, за ползване на бази и явно има резултат от всичко това, което се случва, както видяхте, защото мина бюджета на община Варна. Там в него са заложени много спортна нова инфраструктура, която без която няма как да има спорт. Няма ли спортна инфраструктура? Днес по-рано с вас имахме среща точно на тема инфраструктура и си говорихме. Знаете много добре, че ако го няма това нещо, няма как да има реално спорт. Ами малко по-късно ще обясним и за инфраструктурата в нашия град. Трябва да отбележим, че годината започна много силно за морската столица, след като прие две големи мероприятия от европейски световен ранг. Безспорно световните квалификации по футзал, което е най-близкото така до света на мини футбола. За съжаление, нашия тим се представи достойно, но отпадна в група с Черна гора, Естония и Холандия. Много силни съперници, трябва да кажем. Но пък получи една прекрасна организация в Дворец на културата и спорта. Малко повече ще ни разкажете ли? Ами да, това беше едно от основните мероприятия, с което започнахме Европейския град на спорта. Изчакахме да мине приемането на бюджета и на следващия ден с министъра на господин Краля, с министъра на спорта, с него обявихме началото на Европейския град на спорта с световните квалификации по футзал в зона Европа. Тежка група, наистина имахме реален шанс. Наистина реален, имах възможност да бъда на всички матчове. За съжаление, накрая с Холандия просто, може би момчета вече бяха изморени. Нямаме такъв опит на такова ниво. Много е нов отбора и млад тепърва се гради. Треньора е нов и мисля, че така или иначе за всяко нещо трябва кредит на доверие. И другия формат, който беше за откриване на Европейския град на спорта, това е Европейската зимна купа на закрито в зала до 16 години, в която нашето момче Петър Нестеров. Трябва да кажем по тенис на корт, извинявайте. По тенис на корт, да, представи се много добре. По тенис на корт, да, представи се много добре и мисля, че това бяха типично европейски формати, които да популяризират и това, което прави общината. Хубавото в двете мероприятия е, че град Варна се представи като един достоен домакин.
предложи всички удобства, изискващи, нали, изисквания на спортисти от такъв ранг. Националите ни по футзал имаха удоволствието, министър Кралев, ваша милост и така нататък, да, и ред други личности, нали, от футболния и обществения живот в град Варна, да ги наблюдават, което може би за всеки един нов спортист, защото безспорно националният ни отбор е нов по футзал, както казахте вие. Да, имат, получиха внимание. Мисля, че получиха достатъчно внимание, нали, просто, както казах, прекалено нов отбор е. Може би трябва малко да има кредит на доверие към този отбор и да им се даде шанс. Има нужда от нови попълнения. Нали, ние по някакъв начин трябва да се популяризира този спорт, защото знаете, че един от основните инициатори за този спорт е министъра. Той започна, мисля, че 2004 година с мини футбол и след това веднага започнаха и направиха футзал. И той е този, който основно го развива и подпомага този спорт. И имахме разговори с Федерацията, с Българския футболен съюз на тема футзал. Мисля, че Варна е основното перо. И тук трябва да се развива и повечето състезатели трябва да се от Варна, ако трябва да бъда честен. Ами безспорно Варна е една от футзал столиците в България, защото най-малкото сме имали тим в топ 16 в Европа по футзал Гранд Про. Да, и тези футболисти, които знаете вие много добре, защото се занимавате с, нали, аматьорски футбол и знаете, че тези спортисти, те могат да играят и плажен футбол, който е минал през футзала, могат да играят мини футбол, в смисъл, че тези, които са, аз ги казвам, хибриди на футбола, нали, които са много атрактивни, много интересни и много популярни. И точно това се връзва с концепцията на общината за масовия спорт, защото все пак и това е царя футбол, е най-много практикувания спорт. Тук може би трябва да благодарим на община Варна нещо извън футзала и другия хибрид на футбола, плажния футбол, че община Варна съдейства за организирането на Сепак Такрол, едно мероприятие предната година, което допринесе доста за обучението на плажния живот. Тази година Живот и здраве пак ще го направим. Надяваме се съвместно с ваша подкрепа. Мисля, че се получи много добре и тези звезди, които бяха, нали, звезди, казвам, но те са си имена за българския футбол. Те са много добра реклама на този турнир и се надяваме тази година в по-добър формат да го направим. Тук може да благодарим и на Здравко Лазаров електричката, на Гонзо, Георги Иванов Гонзо, на Александър Александров Кривия, на Милен Петков, на национала ни по плажен футбол Филип Филипов, който също Милен Георгиев от Бургас и ред други знаменитости, които... Йовов. Христо Йовов, да. Да не ни се разсърди, че е близък познат до организацията. Добре, нека да преминем към инфраструктурните промени, които предстоят пред община Варна, пред град Варна, пред морската столица на България. Инфраструктурните най-важните за мен, които са чисто финансово не са толкова сериозни, но това са с училищата, което предприе кмета да прави с реновиране на площадките и спортните бази в училищата. Мисля, че основното, защото много голяма част от времето се всички сме изкарвали там. След училище, в учебните дни, мисля, че това е най-добрата база и най-възможно достъпната за всеки в квартала и в махлата, така че аз съм благодарен за пълната подкрепа, която имаме за тази тема и ще бъдат реновирани с новия бюджет нови училища, ще бъдат направени нови фитнес площадки, също така трите комплекса, които се обявиха във Волисово на улица Студентска и във Виница и се заложени средства за проектиране на нови комплекси, което отговаря веднага на въпроса на всеки от тук нататък, който зададе какво означава Варна европейски град на спорта. Това означава Варна европейски град на спорта. Спортна инфраструктура не е правена толкова и в такива мащаби от много години, мога да кажа. Безспорно, най-близо до нашето предаване е може би проекта Владиславово. Можем ли за там нещо повече да разкрием нашите зрители, тъй като не е тайна, че ще има голям мини футболен терен и тенис кортове, лекоатлетически писти, скейтерите ще си имат нов дом, много хубав детски кът, закрита зала с 317 седящи места и голяма зона за отдих. Мисля, че това на 30 декара място ще бъде едно бижу и се надяваме, ако няма много обжалване на обществените поръчки, това да стане до, може би, лятото, надяваме се да стане. Започне да се работи по него. Все пак Владиславово е един от най-големите квартали на град Варна
Борисово, да, има нужда, може би, в младост. Другото, което е темата, е в младост да се довърши залата, която е започната преди много години и е спряна. Това е зала за бадминтон, също така става за тенисна маса. Мисля, че там има много нужда тази зала да бъде довършена. Младост е два пъти по-голям квартал от Борисово. Също има спортна инфраструктура, но винаги на мен ще ми се вижда малко и аз винаги ще дерзая и ще искам още. Освен за инфраструктурата, община Варна отскоро се грижи и за професионалната подготовка на повечето от децата, които са решили да занимават със спорт. Разкрийте малко за програмата Тренирай с... Да, тренировачен урок. Тренировачен урок, точно. Тренировачния урок. Общо взето идеята е да... Закона го позволява. Ако директора на училището е съгласен по определен вид спорт, който, нали, училището определи, защото има специалисти в самото училище, които са по определен вид спорт и ние гледаме в този да вкараме треньори. Паралелно с треньорите, учителя провеждат един тренировачен час или урок, в който екипирани обясняват на децата и казват, всъщност те не правят абсолютно нищо по-различно от това, което прави учителя, но просто като влезе външен човек, има малко и психология, абсолютно по-различно отношението и на треньорите, и на децата към тях, интересно им е. И вече има просто, бе вчера ми звъннатаха тениса, благодарят, имат деца много вече в клуба от тениса, леката атлетика имат над 25-30 деца в клуба. Нали, това е общо взето идеята и всичко това, което се прави, резултатите няма как да не дойдат с тази инфраструктура, с тези треньори, нали, да се надяваме, че липсват ни кадри наистина. Квалифицирани треньорски кадри липсват. Вие също предполагам го знаете това. Абсолютно. Много, много добре, но така или иначе тези, които имат желание, ние сме длъжни да им го осигурим. И слава Богу, с закона за спорта се получава това и влизат. Може би трябва да кажем, че резултатите не са само на спортни нива, а и по-скоро, знаете, актуална е борбата, нали, срещу компютри и виртуалната зависимост, така да кажа, при децата. Трябва да ги съчетаваме, според мен. Не трябва да казваш това дете, не трябва да е компютърно грамотно или не трябва да тренира или си какъв спорт, който му хареса. Трябва просто да се съчетават нещата. Не е задължително да прави само едното или другото. Нека да е комбинирано, но да е някакси регулирано и да не е на... защото малко вече темата е по-така маняшка става. По-скоро да използваме спорта в естествената му същност, т.е. като социален феномен, да социализира и да възпитава децата от най-ранна възраст до подраст. Не може начален учител да провежда физическо възпитание, моето мнение, нали, аз винаги ще твърдя това, няма как начален учител да провежда, той не е специалист по физическо, това мисля, че, нали, и неопреснителни курсове или нещо, няма как да те направят учител по физическо и да си грамотно подготвен методист, който да обясниш на едно дете от първи до четвърти клас какво да спортува, как да се движи. Ти моментално, според мен, там се греши основно в началното училище. Ето за това община Варна предлага да пробват как се вижда спорта от професионална гледна точка и ако му харесва, нали, на даденото дете, родител или така, да продължи да занимава професионално с това. Естествено, това е win-win системата. Всички са щастливи. Директор е щастлив, защото децата в училището са здрави и се занимават. Учителят е щастлив, защото той си получава хорариума и паралелно с това има човек, който му помага в часа. И клубовете са щастливи, защото безвъзмездно влизат. Не са хонорувани по никакъв начин, безвъзмездно влизат и оттам си дърпат деца за клубовете, които не се надяваме, че това са бъдещи шампиончета. Това е прекрасно. Аз ви благодаря първо за прекрасните отношения, нали, които има и нашата организация с община Варна. Благодаря на вас, във ваше лице, разбира се. Ако позволите, аз само да благодаря на B1B. Искам да благодаря за това, че абсолютно от както... сме в преговори, откакто стана въпрос за Европейски град на спорта и спортния ни календар са навсякъде, отразяват всичко, за което много съм благодарен. Има нужда, както казвам, навсякъде спорта е дейност, тя трябва да се вижда, така че без отразяването, живото предаване, което правите, няма как да се получат тази информираност на хората. Благодарим за прекрасните думи. Трябва да кажем, че B1B Action TV е излъчен на живо и двете въвеждащи така в Варна Европейски град на спорта мероприятия, които споменахме по-рано в предаването. Именно световната футзал квалификация и европейското първенство за тенис зала до 16 години.
Като за завършек на нашия разговор, какво бихте пожелали на спортния живот в град Варна и на всички наши зрители? Ами пожелавам на спортистите да продължават да дерзаят така, въпреки че на това мене много ми се отразява, че спорта са много нахъсани всичките в спорта, но затова сме там. Те са длъжни да искат, ние сме длъжни да регулираме нещата и да продължаваме да развиваме спорта във всичките му аспекти. Ние сме голям град и може да си го позволим, така че надявам се естествено да продължаваме с спортната инфраструктура. Благодарим ви, че бяхте наш гост, че така изчерпателно отговорите на нашите въпроси, че получили може би добър диалог. Зрителите на Билан ви ще кажат. Наш специален гост бе Кристиян Димитров, директор дирекция спорт към община Варна. Вие останете с програмата на Билан Би Екшен ТВ и обзора на изминалия кръг в Първа лига. Победителна победа с 6-1 записа МФК ЦСКА над лидера в класирането от Първа лига Любимец 13. По този начин двукратните шампиони се върнаха за поражението с 0-1 от първото завъртане, а освен това скъсиха разликата до първото място на само 2 точки. Червените дръпнаха с 3-0 още до 14-та минута след 2 гола на Петър Иванов и 1 на Никола Найденов. Любимец 13 се върна едно падение чрез Атанас Йорданов 16-та, но през втората част армейците пратиха още 3 пъти топката в мрежата на Галин Милков. Точни бяха Костадин Иванов, Пламен Иванов 29-та и Станислав Джамбазов в 40-та минута. Другото дерби от 16-тия кръг завърши с уверителен успех на Лудогорец Доброплодно на дубла с 6-2. До 9-та минута двата отбора се размениха по един гол, като орлите поведаха чрез Мартин Димитров, а Пламен Цветков изравни за небесносините. Последната минута на първото полувреме отново Мартин Димитров даде аванс на своя тима. Георги Панайотов с две попадения от 21-та и 24-та минута доведе нещата до 4-1. Дубъла намали чрез Мартин Богданов 26-та, но Стоян Стоянов 36-та и Николай Димитров 40-та оформиха крайния резултат срещата. МФК Балерини се приближи само на 2 точки от топ 3 на класирането, след като победи с 5-2 Волф. Цели 5 гола паднаха през първото полувреме, а резултата бе 4-1 в полза на небесносините. Радослав Монев, Радостин Йосифов, Радослав Матеев и Николай Илиев се разписаха за вице-шампионите, а Ростен Иванов върна едно попадение за Волф. Втората част започна с изпусната дуспа от Росен Иванов, а след това двата тима се размениха по един гол, като за Балерини се разписа Радослав Матеев 22-та, а за съперника Антонио Танасов 23-та. Последният двубой от този кръг МФК Макао победи с 2-0 Пекарни Чочо. Головите вкараха Емил Илиев 25-та минута, Николай Ненков 27-та минута оформи крайния резултат. В този кръг СОД DST записа служебна победа с 5-0 над отказалия се от шампионата Годзила и с това затвори поредния кръг от Първа лига. Уважаеми зрители на Билан Би Екшен ТВ, това бе обзора за изминалия кръг от Първа лига. В следващото наше издание ще може да се срещнете с Галин Милков, един от организаторите на временния лидер в класирането на Първа лига Любимец 13. Въпросите се към него ще може да зададете на нашата официална Facebook страница MFL Stars. Аз бях Николай Хаджиев, вие бяхте с MFL Stars. Пожелавам ви приятни мигове с програмата на Билан Би Екшен ТВ.